Здравейте на 17 януари с Култура БГ, паметен ден по няколко различни посоки, свързани с интересуващите ни тематики. На първо място, днес отбелязваме празника на Свети Антоний. Честит празник на всички, които носят незаобиколимото име Антоний, Антония, Тончо и производните му. Освен това, днес се навършват 44 години от смъртта на една от наистина безспорните национални гордости, Атанас Далчев. Наши гости по тази тема са професор Михаил Неделчев и доктор Надежда Стоянова. Добре дошли. След минутка ще започнем разговор за тази изключителна фигура за българската култура и общество. Ще разберем и какво предстои за балета на Старозагорската опера. Силвия Томова, художествен ръководител на балета към Държавна опера Стара Загора, ще ни гостува. Сега ще разберем и какво ни е подготвил Александра Гюзелева. Здравей, Шани. Здравей, Дими! Честит имен ден на тези, които празнуват днес и от мен. Аз се намирам в Ялта Арт Рум, това ново пространство за театрални, а и не само събития. Какво предстои тук до края на сезона? Предстоят 5 премиери. Текстове много интересни. Част от представленията ще са по текстове на Бекет, Булгаков, Бюхнер, млади режисьори, млади екипи. За всичко това, което предстои, ще си говорим с Василена Винченцо малко по-късно. Припомням, че тя заедно с Васил Дуевтак, Тайк са създателите на това пространство. Благодаря ти. Ще имаме и други включвания от страната, но всичко това след малко. 44 години от смъртта на Далчев. Професор Неделчев, безкрайно сме благодарни. Той ни донесе оригинали от първите издания на Далчев, Париж. До 9 септемврийските прозорец. Книжки на Атанас Далчев. Всички. 4 книжки. Прозорец, стихотворение, Ангелът Париж и Ангелът на Шартер. Удивително е, че ето тези съвсем малки книжки така могъщо са облъчили културното пространство на България. Аз бих казал не само на България, тъй като Атанас Далчев е автор, за когото са писали толкова много българисти, толкова много дисертации са защитени. Такива издания са направени и в чужбина, и преводи, и прочее. Удивително е това. И удивително, разбира се, че Атанас Далчев има естествено голямо място в българската култура до 9 септември, но след 9 септември, почти 25 години, той е всъщност изхвърлен от литературата до голяма степен, като освен това е обявен за преводач. Т.е. даден му е карт-бланш да превежда, макар че превежда много често с Александър Муратов, който му служи за политическия, така да се каже, защитник в всички тези каузи. Разбира се, Александър Муратов също има своя принос, най-вече в превеждането на Вижте, поне не е отрепан като Траянов, така че не е малко. Да, да. Да. Но въпросът е, че 65-та година, когато излиза всъщност първото след 9-то септемврийско издание на стихотворенията на Атанас Далчев, започва, може да се каже, третият живот на Атанас Далчев. Третия много, много могъщ живот. Като в литературната история съществува една фраза, която е много важна, че Атанас Далчев е всъщност тайния баща на много съвременни български поети. И това действително е така. Самите поети, като почнем от Николай Кънчев, който непрекъснато говореше за Атанас Далчев, разбира се и естествено Иван Цанев, Борис Христов и така нататък, те всички могъщо са освоили уроците, не просто посланията на Атанас Далчев. Така че една друга перспектива, много важна перспектива, беше зададена за четенето на Атанас Далчев с излизането на неговите знаменити фрагменти през 1967 година. Тоест, те по някакъв начин сдвоиха прочита на поезията на Атанас Далчев. Значи, излизането отново на стихотворенията на Атанас Далчев, събрани на едно място и така нататък, с неговите фрагменти, които са посветени най-вече на литературна тематика, литературно-историческа тематика, целият спор за символизма, наследството на Яворов, тази обсесия, която Атанас Далчев има, амбивалентна,
харесване и зависимост и същевременно освобождаване от Яворов. Всичко това, разбира се, и неговите мисли за критиката, за антологиите, какво ли още не, тези фрагменти, които помним завинаги. Ние, литераторите, ги помним завинаги, а и непрекъснато се връщаме към тях, четем ги. Така че всичко това беше третият живот на Атанас Далчев, който беше по някакъв начин се разгърна като нещо абсолютно безспорно. И разбира се, с това Атанас Далчев, разбира се, и с такива свои знаменити фрагменти, като всички паднали за свободата са наши братя, дето и де, по кръв, но само че пролята, и разбира се, със своето знаменито стихотворение «Родина», и с други свои вече късни текстове, на три носа на всички соцреалистически, комунистически стихотворци, които се правеха на поети, но не бяха поети. И всъщност ние винаги сме знаели, още от ученици сме знаели, че Атанас Далчев е поетът. Да, ами има нещо такова да уточня. В моето учителка, примерно по литература, като четеше над старото тържище Ален, винаги се разплакваше, винаги такова, винаги го сравняваше с Боте в обратната страна, че един е за революцията, другия е за еволюцията. Нали, това са ни... Зарезът като домат, втория стих. Точно така. И това ще бедния Хамалин, разбира се, велика работа. Да, Далчев всъщност и с това стихотворение и с другите си текстове още от началото на 20-те години той много се отличава от другите доминантни тогава поетически езици. На мен ми се струва, че една от посоките, в която се отличава, това е отношението към емоцията. Ето, вие споменахте любовта. Значи, ако в началото на 20-те години някак се предполага, че емоциите трябва непосредствено да бъдат изразявани в поетическия текст, даже това бива легитимирано, да кажем, през поетиката на експресионизма, за Далчев винаги има една дистанцираност към тази емоция. Значи тази емоция трябва да бъде преосмислена, пресътворена в художествени образи. И тогава тези художествени образи на свой ред да бъдат навързани в една логическа нишка и така да се създаде, той даже използва тази метафора, художествената творба като една скъпоценна огърлица. Т.е. логиката е нишката, която навързва тези художествени образи. Но винаги през един такъв дистанциран, усъмняващ се поглед при Далчев. Това ми се струва, че го отличава още през 20-те години. Това е според мен и една от причините, това съмнение, това лека ирония, той да не се приема след 44-та година като автор, на който може да се има доверие. Още повече, че той след 44-та година той превежда Сартър, говори за екзистенциализъм. Говори стената. Точно така, за стената. Все лоши хора. Точно, да, така. Да. Говори за абсолютната свобода. Това е 46-та година. А 45-та година Пантелей Зарев пише една статия «Субективизъм и реализъм в поезията», в която казва Далчев е голям, но чужд. Чужд, защото той не се предоверява на наложените представи за настоящето и на едни утопични, патетични образи на идното. Страхотна работа, много мощна строя. Тук е, разбира се, човека е човек. Той е такъв кръгълен камък въобще за цялата ни култура. От друга страна е и голям повод неговата фигура да говорим за този голям взрив на литературни умове между двете световни войни, защото всъщност той е плод именно на тази българска цивилизация, която, за съжаление, съществуваше прекалено кратко. Значи Атанас Далчев много активно участва в всички полемики, в всички сюжети, сложни, драматични сюжети на българската литература между двете световни войни, но и след това. Макар, разбира се, по един друг начин. Той е автор, заедно с Димитър Пантелеев, на знаменитата статия «Мъртва поезия», с която всъщност те се опитват да унищожат Николай Лилиев като най-съвършен символист. И, разбира се, това предизвиква гнева на Владимир Василев, който им отговаря с знаменития памфлет «Пати Паташон». Но също така, разбира се, Атанас Далчев участва в дискусията за българския есеизъм, участва в умисъла при детската поезия, в списание «Изкуство и критика». Участва и в още други най-различни полемики. А самите негови фрагменти, вече късни, показват как той е трупал, така да се каже, своите несъгласия, по какъв начин е извайвал своите формули за литературата, които са удивителни. Аз искам тук да си сложа очилата на Атанас Далчев, да, защото Нов български университет
има един арт проект, с който бяха направени копия на очила на знаменити български писатели, освен на Атанас Далчев, да кажем, на Леда Милева, очилата на Димитър Талев. Ние го представихме преди време и беше много вълнуващо. И ето, това са очилата на Атанас Далчев, тук е описано. Те са произведени, това е арт проект, който беше направен в една фабрика в братска Полша. Но всякакви неща, когато ние се занимаваме с Далчев, той ни предизвиква, което е много странно. Той, крайно сериозният човек, той ни предизвиква да играем с неговата памет. Ето, например, как тук, когато ние направихме с Биляна Курташева и с Йордан Евтимов този сборник, да, Биляна Курташева намери една удивителна снимка, която е всъщност стара снимка, направена някъде в някакво село около Преспанското езеро. И това са възрастни хора, македонци. Както знаем, самия Атанас Далчев, баща му е кокошанин, а майка му е прилепчанка. Баща му е депутат от българското малцинство в Цариград, в Цариградската, по времето на Хурията. И ето тук седи отстрани един човек, който като се вгледаш и очила, и абсолютно всичко, Биляна Курташева е написала прекрасно за това нещо в предговора към всички този наш сборник. Всички виждат Далчев в тази снимка. Абсолютен Далчев, да. Той е двойник на Далчев. И той е леко седнал дистанциран като градски човек спрямо тези прекрасни двама селски хора с каскети. Разбира се, ние когато ходихме към Атон, там на един прекрасен плаж до Уранополи, намерихме с професор Мирослав Дачев, намерихме един камък, който беше направо като сърце. И ние казахме, ето това е сърцето на Далчев. Така че непрекъснато си играе с паметта, независимо от цялата негова сериозност и достолепност. И разбира се, Атанас Далчев, докато беше жив, никой не смееше. Ние младите литератори, някак си не смеехме да се доближим до него. Просто той излъчваше такова достолепие, такава сдържаност, че, за съжаление, аз не съм се запознал с Атанас Далчев. Това е отвратително просто. Голям пропуск, да. От моя страна, че не съм се осмелил да се приближа до него. В същото време, Надежда, ние повече или по-малко познаваме Далчев. Ние сме се доближили до него. Ние в много отношения се допитваме до него и ползваме неговата мъдрост, която е изразена не само в неговите легендарни стихотворения, но и в цялата му дейност, цялата му житейска мъдрост. Да, от една страна ние си мислим, че много добре познаваме Далчев, но на мен ми се струва, че широката българска аудитория много често свежда Далчев до десетина текста, които се учат в училище, до тези диаболистични образи, които се появяват там. А Далчев е много различен. Далчев е много различен през 30-те години. Да. Далчев е много различен през 60-те и в началото на 70-те години. Така че привидно познаваме Далчев, но от друга страна така ставаме жертви на това, че канона винаги ограничава прочита ни на текстовете на един класически автор до определен брой. И ако мога само да допълня това, което каза професор Неделчев. В един свой текст, в една своя статия от 60-те години на Далчев, когато става въпрос за избора на това, кои класици чуждестранни да бъдат превеждани на български, той казва, избора трябва да се води от едно нещо. Дали този класик говори на нас, дали е актуален, дали може да влиза в актуален културен дебат. Далчев е голям класик и една от причините от причините е за това, че той в момента влиза в актуални културни дебати, в актуални включително и такива игрови проекти, каквито създават колегите. Да, и когато четем отново стихотворението на Далчев, виждаме как помним неговите формули, колко много помним от неговата образност. Всички тези ручи, балкони, дъждове и прочее, всичко това ние го помним. То е наша културна памет, която непрекъснато е жива. Аз имах огромното щастие, ето това е първият том на двутомника на Далчев, да бъда служебен редактор тогава в издателство Български писател, където работех в отдел Литературно наследство. Прекрасно направено от колегата Здравко Нетков тогава. И беше невероятно да се работи с
Атанас Далчев, за Атанас Далчев, той вече беше, беше покойник тогава. Така че този, работата ми и на този двутомник, при която ние приложихме техниката, технологията на правене на такива събрани съчинения, която преди това бяхме изработени по отношение на Яворов, по отношение на Асен Разцветников и така нататък. Така че този двутомник е направен по същия свръхсериозен начин, така да се каже, както трябва да се правят академически издания. Е, не чак академически, но близки, по-скоро критически издания на нашите големи класици. Ами да, аз самият се запознах за пръв път с Далчев именно през тази работа. Поздравление, защото тя наистина дава представа за широтата на неговата мисъл, именно излизането от този канон образователния, който обаче, доктор Стоянов, той така или иначе, той е канон. Нали, идеята е по някакъв начин да ти отвори чакрите, пък вече кой както иска да тръгва в изследване на автора, защото там има достатъчно предпоставки, че този човек е малко по-различен от останалите. Да, моят призив е не да не четем тези канонични творби, а да четем и отвъд тях. Има си каз. Това е голяма задача и по какъв начин се предава Далче в поколенията, в, разбира се, едни хора, които идват след нас, паралелно с нас. Аз искам да свидетелствам, че ние някъде през 60-те години, в края на моето следване, с големия наш литературовед и мой учител, професор Никола Георгиев, с Атанас Славов, с Радосвет Коларов, с други колеги, се събирахме на такива сбирки, приятелски сбирки, където четяхме стихотворения. Две сбирки ние сме посветили на един кратък фрагмент. Това е стихотворението «Лято». Листата на дърветата мълчеха и сенките лежеха като локви. Два облака стоеха неподвижно на изток, спуснали сякаш там котва. Значи, две сбирки сме посветили, за да анализираме този абсолютно кратък фрагмент. Това бяха дискусии, това бяха чепкане дума по дума, чисто структуралистически. Да. И това беше изключително преживяване, което аз въобще помня завинаги. Тогава, от 60-те години, беше нещо наистина много силно. Но разбира се, на стихотворенията нас, както каза и Надежда, действително, Далчев в последна сметка не е еднообразен поет, в никакъв случай. Тоест, това, че предметна лирика, че всякакви други такива определения, които върват за него още от 20-те години, са абсолютно несъстоятелни, просто защото самата му поезия ги опровергава. Той разширява непрекъснато своят поетически хоризонт. Само да вземем тези невероятни текстове за Генуа, стихотворението му за разбира се, парижкия целият цикъл. Всичко това, нали, което той ни остави като визия за Европа, и то една визия, която е с абсолютно достоинство направена. На един човек, който има самочувствието на европейски интелектуалец. Така че това е едно огромно богатство просто. Ми да обобщим, доктор Стоянов, в крайна сметка, освен огромният талант, освен така разместването на пластовете, което той се умява да постигне в българската културна и поетична и въобще литературна среда, за него трябва да говорим и от гледна точка на това, което каза професор Неделчев, самочувствието. Нещо, което много ни липсва. Много ни липсва не само в културните среди, в обществото ни липсва. Далчев наистина няма никакви скрупули по отношение на това кой е, какъв е, какви са неговите корени, какво би могло да значи понятието родина, но какво е всъщност да си гражданин на света без комплекси. И знаете ли, има едно стихотворение на Биньо Иванов, което се появява късно 80-те години. Казва се «Капките дъжд». И в него се появяват следните стихове. «Дъжд пада, бавен като стих на Далчев, безброен всяка капка дълъг мике. Струва ми се, че големите поети могат да се прочетат и през това. Когато видим дъжда, прочели техните текстове, този дъжд започва да изглежда различно». Ето за това. Дъждът след Далчев е друг дъжд. Вятъра след Далчев е
друг вятър. И по този начин ми се струва, че той художествено бива интерпретиран и в българската литературна традиция. И знаете ли, ако мога да, само да не се бавя твърде много, да завърша оттам, откъдето започна професор Неделчев. Когато през 70-те години в българската критика започват да говорят за това, че Далчев много влияе на поетите на 70-те години, в списание Септември той публикува един фрагмент и там цитира Гьоте, според когото е важно да имаш продължители, да имаш наследство. Той завършва тази мисъл, като казва: по-важно е да бъдеш родоначалник на крале, макар самият да не си крал, отколкото да бъдеш узурпатор. Всъщност Далчев можем да го четем не само през неговите текстове, но и през цялата тази поетическа традиция, която остава след него. Духовното наследство, да, и слагаме точка. И която беше продължена и във времената на постмодернизма. Защото Далчев много могъщо, не само поетите на 70-те, облъче и съвсем новите поетически поколения. Това беха пародии, това беха пренаписвания, това беха какви ли не ала Далчев, всъщност стихотворни, прозаически и прочие вариации, които също така са един много важен сюжет въобще от цялото това посмъртно битие на Далчевата литературна личност. Точно така, отбелязвайки 44 години от смъртта му, ние всъщност празнуваме живота, който той остави след себе си. Това е истината. Благодаря ви от сърце. Оля. Връщаме се при Александра Гозелева в Ялта Артрум, за да разберем кои са премиерите за глави през новия театрален сезон там. Дими, здравей отново. Заедно сме с Василена Винченцо. Тя заедно с Васил Дуевтайк са създатели на това място, което започна работа през септември в началото на сезона. И в момента вече пък може да обяви 5 заглавия, 5 премиери на млади актьори и режисьори до края на сезона. Здравей, Василена. Здрасти, Шани. Здрасти, Дими. Доколко това са ваши продукции? Вие участвате в създаването им като менеджер, чисто като менеджмент. Значи ние на първо място трябва да благодарим на Национален фонд култура, понеже всичките заглавия са субсидирани, са спечелили проекти от Национален фонд култура, но ние сме техния дом. Те има къде да бъдат представени. Оттам насетне ние полагаме всякакви усилия на тяхното съществуване да достигне до всички, да могат да знаят, че тук ще видят автори като Бекет, като Булгаков, Бюхнер, много нови авторски текстове, също така съвсем съвременни, ще бъдат представени за първи път. И точно с Булгаков започвате. Това точно ще е първата премиера към края на февруари. Така, да, но очакваме премиерата да бъде на 25 февруари. Кристина Беломорска е режисьора, Петър Петров Перо ще има моноспектакъл. По текста Морфин. Това е първото заглавие, което ще бъде наша премиера. След това продължаваме нататък с едно ателие по Самуел Бекет. То ще бъде водено от Боян Карчолов, много талантлив млад режисьор. Казва се Б-22. По-нататък продължаваме с друг класик, Георг Бюхнер. Димитър Илиев ще направи Войцек. Доста смели някакси така решения, но ние сме заложили на това, че младият талант има нужда от бойно поле за действие. По-нататък продължаваме с театър Зонг, където Дина Маркова и Боян Арсов ще представят своя авторски текст, който се казва Аутсайдер. Там се говори за загубата като възможност за намиране. Докъде да стигнеш, за да нещо намериш и да отидеш по-нататък. И вече на края на сезона ще ви представим локдаун номер 5. Посветен, ясно на какво, но да, кой е автора? Автора е Сребрина Тимофей. Това е нейн авторски моноспектакъл. За първи път толкова смело нейно решение. Тя се занимава много с импровизационен театър, което е много ценно за някакси за нас, актьорите. И смятам, че ще бъде много интересно. Занимава се с някакси границите на въображението на човека и на възможностите в една друга ситуация. Това е много хубаво. Макар и по средата на този сезон, толкова скоро сравнително започнали, вие вече обявявате репертуара до края на сезона. Това е много хубаво. Да, ние сами много не знаем какво става и как точно се получиха така нещата. Но на първо място може би трябва да благодарим на Димитрий, на Краси Илиеви, заради които това е възможно младите артисти да имат свое място. Защото се оказа то много необходимо. И именно явно поради това ние започваме да се развиваме с много бързи темпове. В края на миналата година
имахме първата си наша премиера, която е спектакъла на Spam Studios. Аз победих. Естествено, ние имаме копродукция с тях, на Ярослава Полинович, втората част от спектакъла Мечтата на Наташа. Добре, и до това време, докато казваш наша продукция, тук гостуват представления, дори има спектакъл от Габрово, който да, специално гостува. Да, сега предстои на 25-ти, ще бъде Иванка Курвоазия на Три морета, това е спектакъл на Габровския театър, да заповядат зрителите да гледат, защото, за съжаление, не много често имаме възможност извън столичните театри да ни гостуват или пък ние сме заети, когато те гостуват, и смятам, че е много интересно. И това беше една от линиите, в която ние искаме да се развиваме. Точно извън столичните театри, да имат място, да си имат къщичка, да си имат дом. Така че... успявате ли? Да, извинявай, че тебе казвам. Просто успявате ли с всички тези млади имена? Пространство не е голямо, но все пак тези млади имена успяват ли да привлекат публика тук? Ами оказа се много да. Браво. Оказва се, че истински имало любопитство към младото изкуство, към младия творец. И това нас страшно много ни радва, защото ние много в тъмното започнахме. Много нямахме представа какво ще стане и как ще бъде. Но слава Богу, всеки един месец нещата вървят все по-добре и все по-добре. Така че и като администратори. Двамата с Васил, може да спим спокойно. И много се вълнувате по гради това, което правите, както виждам. Вълнуваме се. Добре, да. Аз пожелавам успех на всички тези спектакли, да сме живи и здрави, и ние ще ги проследим, представим на зрителите. А за теб ти се връщаш от Пловдив, където беше възстановен спектакъл Одисей, в който участваш. Да, кажи. Да, голямо удоволствие. Ами ние този спектакъл не го играхме още преди първия локдаун, и беше последния път. И това е много дълго време. Това са 2 години, в които този спектакъл не е поддържан. Това наистина е страшен дълъг период. Период, в който едно представление спокойно може да си отиде и повече никога да не продължи живота си. Но благодарение на Кръстю Кръстев, директора на Пловдивския театър, и Диана Добрева, и естествено усилието на целия колектив и на целия Пловдивски театър и на всички служби, ние това много тежко, за сметка на това много красиво представление и необходимо, успяхме да го съживим с нов дух, с нова енергия, малко по-мъдро, малко по-пораснало. И преосмислено по някакъв много по-преосмислено и за пловдивските зрители, да кажа, и не само, че до края на театралния сезон ще го играем всеки месец, имаме по 2 дати в Пловдивския театър, са обявени, могат да ги видят и така. И за теб какво предстои? Едно интересно пътуване. За мен предстои едно много интересно пътуване. На път е, надявам се да се случи една даже мечта, която не съм позволила да си пожелая. Получих покана от художествения ръководител Денис Азаров на театъра на Роман Виктюк за работна среща. Това е в Москва, един от хубавите, интересни, експериментални също така театри, така че цена там си ме влече. И се надявам скоро да се видим с добри новини. И аз се надявам. Добре, Василена, много ти благодаря. И аз благодаря. Успешна нова година във всички начинания твои, дай, актьорски. Боже, и като менеджер тук. Да. Добре, благодаря ти. Останете с предаването. Преди да продължим с разговора ни с Силвия Томова в посока Стара Загора, от няколко акцента от културния фиш за днешния ден. Предложенията ни за днес започват с кино и драматичния филм «Костенурката и Охлювът», част от фестивала София Менар. Майката на 10-годишния Педран не спира да контролира сина си. Момчето мечтае да бъде независимо и често прави точно обратното на това, което иска майка му. Един ден той среща непознат мъж, в чието лице вижда своя спасител. Ще промени ли тази среща светогледа му? И как ще му се отрази новото приятелство? Във филма една от най-големите звезди на иранското кино, Али Музафа, дели екран с дебютанта Арборска Рубе. Началото на прожекцията е от 19 часа, а мястото е домът на киното. От 14 януари във всички киносалони в страната вече може да бъде гледан филма «Изгубени илюзии», чиято премиера се състоя на фестивала Синелибри през изминалата година. Историческата драма е под режисурата на Ксавие Джаноли. Адаптацията е по едноименния роман на Оньоре де Балзак от епическия цикъл «Човешка комедия», който разкрива облика на френското общество от Великата френска революция до края на юлската монархия. Днес може да видите филма «Изгубени илюзии» в културен център Г8 от 19 часа и 15 минути. Какво си говорихте, казвайте? Андрейчо!
Госпожо, искам вашия мъж. Казва едно младо момиче на дама на средна възраст и предлага кувър с пари. С тези думи започва спектакълът «Искам вашия мъж» от руския драматург Михаил Задорнов. Може да го видите тази вечер на сцената на сатиричния театър под режисурата на Владлен Александров. Комедия на тънките чувства, болезнените надежди и невъзможните очаквания. Спектакъл за отчаяното търсене на любов, на близост, на нежност и на желанието да бъдеш с другия. Участват Радъка Ирякова, Силвия Лучева и Кирил Ефремов. Началото на спектакъла е в 19 часа и 30 минути. Следващата тема, както разбрахте, сме кръсили какво предстои за балета на Старозагорската опера, но ние всъщност ще говорим и какво успя да постигне. Той е толкова много и радващо, че чак нямам думи. Силвия Томова, художествен ръководител на балета към Държавна опера Стара Загора, е тук при нас. Добре дошла, Силвия. Бъде заверила, добър ден. Добър ден, много се радвам. Наистина условно е това заглавие, какво предстои. Не, че няма да си говорим за него, но преди това задължително трябва да кажем какво успя да направи екипа на балета на Старозагорската опера, защото наистина впечатляващи неща, впечатляващи постижения като визия. Говорихме си с вас за Съня на Пилат, което е едно световен спектакъл, казвам го съвсем отговорно. Но освен всичко това, цялостната програма с този състав, който буди недоумение как може да бъде събран и запазен и толкова така вдъхновен, бих казал, на първо място. Но стига съм говорил аз, прехвърлям аз наистина какво успяхме да направим в една много трудна изминала година. Да, в тази много сложна година, след няколкото затваряния, които преживяхме, всъщност, нека да започнем с Пилат, който беше на 16 октомври в Националния дворец на културата. Наистина това се получи една световна премиера. Такъв беше и замисълът за този спектакъл, тъй като за реализацията на хореографския текст аз поканих Василий Медведев, който е мой студент от Академия Ваганова в Санкт-Петербург. И смятам, че неговото присъствие даде много силен тласък както на музиката, така на артистите, така и на декор, костюми, защото това е един екип, който трябва да работи заедно. Разбира се, преди всичко, на първо място е музиката. Това е музиката на Стефан Димитров, който няма да разказваме историята. Знаете, че дълги години е писал призован от романа тази музика. Получи се наистина страхотно произведение, световна премиера с костюми и декорация на Павел Юруш и либретото на Яна Теймис и под диригентството на маестро Владимир Бушнаков. Много сложен спектакъл, защото той, освен че борави с всичките правила на балета, на хореографския език, той е много съвременен. И всъщност мисля, че това беше неговата наистина световно послание, че ние успяхме да презастъдадем този сложен роман, да го разкажем така, че публиката да бъде през всички тези 2 часа и половина в възторг и възхищение от това, което се случва на сцената. Трупата е много млада. Ние съвсем скоро навършихме 5 годинки. Но това е една трупа, съставена наистина от изключително красиви и талантливи млади танцьори от мултинационална почти група. Целият свят имаме артисти. Да, имаме канадци, японци, американци, италианци, гърци, българи, разбира се. Много португалци, мексиканец, много артисти. Но само искам да отбележа, че тези всичките артисти са форматирани и изучени в България. Те пристигат много млади. Те идват веднага след завършване на училище или на съответната школа, студио, което в което са учили, и всъщност те започват своето помадряване, набират своя опит, както сценичен, така и професионален, в рамките на нашата трупа и на театъра в Стара Загора. А но какво ги държи? Това е една много важна. Ясно е, че има страшна енергия в тази трупа. И въобще в Старозагорската оперно-балетна общност. Наистина има голяма енергия. Да. Тя си личи, строи от всякъде.
те не са, няма как да са заради някакви страшни финансови облаги, Боже господи. Не, разбира се, това, че не, това всички веднага. Енергията на случващото се съумява ли да ги съхрани, да ги запази аз верно? Мисля, да, аз мисля, че основният аргумент и тяхната мотивация за да стоят при нас, това е високия професионализъм, с който се работи. Аз винаги... ние много говорим и аз съм се опитала да създам от тях не една балетна компания, а едно наистина балетно семейство. Те живеят в прекрасна атмосфера, помагат си много един на друг. Тези, които да кажем са по-старите артисти, веднага поемат по-младите, научават ги как трябва да се държат, какво да правят. Тоест има една много добра среда и творческа дисциплина, което е много важно. Разбира се, всичките артисти получават от мен и от вече така научените от мен репетитори, получават много висок професионализъм и това, разбира се, е тяхната голяма мотивация, че те могат да изградат и да направят едно изключително CV, с което навсякъде по света могат да бъдат прияти дори и в много големи компании. За сега, разбира се, всичките желаят да останат в тази трупа, в тази компания конкретно. Много добре знаят, че причината, първопричината за това съм аз, защото аз им преподавам всичките мои знания и умения и след целия свой опит, който аз съм притобила в Балетна академия Ваганова. През целия си живот съм претворила на, на Софийска сцена, като прима балерина, както и по света. И сега всичкото това искам да го преподам на тези прекрасни, невероятни артисти. Вие видяхте не само това, че те са добри професионалисти, те не само изрядно изпълняват балета като хореография, като нанис от движение, а те са много добри артисти. На първо място това, ще да кажа. Те защото, пълнят сцената, казано. Да, защото все пак в нашата диплома пише артист-балетист. Тоест ние първо това трябва да завладеем, за да внушим на публиката това, което искаме да представим. И това се усеща от публиката, госпожо Томов. Това е ясно. Тя е наистина с голяма радост отива на тези спектакли. А вече и от последното ви гостуване в Германия, това се вижда, нали, и от световната сцена. Да кажем някои думи за това. Все пак редно е. Това също беше едно голямо постижение за нас. Като аз смятам, че това е един добър завършек на всичките тези 5 години работа, в която аз съм вложила цялата своя енергия, любов, сърце и, разбира се, плановост. Аз много добре зная, че има години, до които трябва да изградиш една трупа, след което вече можеш да си позволиш да поканиш и по-големи, по-интересни хореографи от света. Аз се старая в трупата да работят такива хореографи, такива художници, такива диригенти, за да може да израстваме нагоре. Така че това предложение дойде много изненадващо, много светкавично трябваше да се подготвим за нашето гостуване в Германия, в Бон, където представихме на 21 и 22 декември Лебедово езеро по музика на Пьотър Илич Чайковски, хореография Марио Спетипа Лев Иванов, моя е редакцията и аз много се радвам, че немската публика изключително възторжено прие както и спектакъла, както и декорите на Иван Токаджиев, както и костюмите на Денис Ивинов. И да, и Първолета Чавдарова Ретиция, така и моята трактовка хореографска и философска най-вече. Четох специални акценти за вашата работа в немския печат. Аз, нали, немско чадо. Да, предоставихме ви тази критика. И на 23-ти танцувахме два спектакъла на Лишник от Рушачката. Също спектакъл, който в този период от време много се търси и е много добре познат. По същия начин бяха много впечатлени всички. Много казаха... Всъщност ние сме гледали много Лишник от Рушачки, както и много Лебедови езера. А понякога това ни е много скучно, а тук ние през цялото време бяхме в едно много приятно напрежение. Много е наситено. Аз имах удоволствие да го гледам страхотно. Но наистина успехът в Германия е факт. Много е важно да кажем какво предстои, защото само има да кажа, разбира се,
че да, хореографията на Лишнико Трошачката е на известния руски хореограф Константин Уралски. Декорите и костюмите са на Салваторе Русо, художник италиански, много голям, от школата на Висконти, с който ние работим много дълги години. Българската публика добре познава. В момента виждаме шута Томоки Ишиго, който възпроизведе невероятен фурор в Германия. Също така нашата прима Нелия Димитрова с принц Фьорди Лоха. Нов принц имахме Фред Пинто, който вие видяхте в ролята на майстор. Един изключителен танцор. Мартина Префето, другия наш лебед. Другия ни шут Кайто Такакаши. Така че имаме много артисти, които не мога да спомена веднага, но те се представиха невероятно. Това беше една, не знае дали е точна думата реклама, но изключително представене не само за Старозагорската опера и балет и за града Стара Загора, защото всяка вечер пред публика по микрофон това беше съобщавано специално от куратора на спектаклите господин Немиц, че това е трупата, която ще представим сега, тъй като ние светкавично заместихме една руска компания, която не можа поради COVID и условия да се представи. Публиката в Бон е изключително добре подготвена и много прецизна. Невероятно много разбира от балет, от спектакли, от всякакви видове. Говоря както съвременна, модерна, така и класическа техника. Но за мен е най-голямата така постижение е това, че ние представихме държавна институция, тъй като ние сме държавна институция и ние всъщност направихме България, държавата България да бъде изключително известна в тези няколко дена, в които ние присъствахме в Германия. Смятам, че това е един много голям успех и че така трябва да работим и за в бъдеще с нашите големи заглавия, те да бъдат представени навсякъде, където е възможно, из Европа и по света. Тъй като ние, аз гоня световно ниво, световни ниши. И това е правилното да бъде. Тоест, оказа се, че ние, как да кажем, аз мятам, това е моето мислене и бих искала така да го внуша. Нали, първо, шедьоврите не могат да бъдат закрити, затрити и покрити. Шедьовъра винаги ще бъде шедьовър. Второ, че и Милано не е столица, и Петербург не е столица, да. И Нью-Йорк не е столица. Но да, това не значи, че там не се случват изключителни неща. Петербург поне е била столица. Но да, наистина, но точно това, да, са нещата, с които трябва да... И Дюселдорф не е, и Мюнхен не е, но става дума, че... Но добре да се сравнява Бордо човек именно с но тези институции. Но аз се старая, да, трябва да бъда на това ниво и както канейки изключителни хореографи, както работейки с артисти, така че те да могат да танцуват наистина така, както света харесва и както иска. Буквално с някои изречения, тъй като времето ни изтече, да, да кажем и така най-общо предстоящо. Вие сте отново поканена, ще имаме много възможности да говорим по всичко, да, много което предстои, за което... но където се вика като тенденции да очертаем. Ще всъщност след малка ваканция, която беше заслужена за артистите, от днес започва трупата да функционира. Нашата първа премиера, която ще представим след, освен редовите репертуарни спектакли, е на италианската хореографка Сабрино Боско, ученичка на Карло Фрачи. Това са 4 сезона, като 2 са Вивалди, 2 са Верди. И втората част е Франк Синатра. Един много интересен проект, който също смятам, че ще има изключителен успех. След което ще представим своите спектакли, отново Лишнико Трошачка, Лебедово езеро, Дон Кихот. Ще представим един проект, който също COVID-а така отдалечи във времето. Това е Нотр-Дам де Пари. Да, и хореограф там ще бъде световно известния Марио Пиаца, който при нас прави спектакъла Гето. Той е хореограф, но не случайно се обърнахме с господин Драганов към него и аз препоръчах, тъй като той 15 години е танцувал, пял и работил на Бродуей. И всъщност смятам, че той е един от правилните хора, които могат да поставят правилно един мюзикъл. Ми браво и поздравление и за нататък всичко, което ще продължим с още някои неща, като тракийски мистерии и някои други неща, които за сега ще запазя за следващата си гостуване при вас. Трябва да има винаги изненади. Точно така, трябва да има изненади. А има и много какво да си говорим. То не е едно и две и не може да бъде изчерпано, да, в един разговор. Не е и нужно. Да, не е сметка нужно, но покрай тези възможности, които
ни предоставиха и театъра, и София, и ето, да, и чужбина. Може да говорим и за други неща, които са свързани с изкуството. От сърце поздравление за всичко, което правите. Благодаря. Въпреки живота, всичко е любов. За тези, които познават творчеството на Виктор Пасков, това изречение говори много, но това е първата с годината. Премиера в Габровския драматичен театър. Спектакълът е по романа на Виктор Пасков, разбира се, Германия, мръсна приказка, и се поставя за първи път в България. За режисьора и автор на сценичната адаптация Васил Дуев, постановката «Въпреки живота, всичко е любов» разглежда емиграцията не географски, а като одисея навътре към себе си. Защото и в самия роман на Виктор Пасков «Германия, мръсна приказка» има голям бунт срещу живота и света такъв, какъвто е бил. Той е такъв от тези полифоничните романи, където всеки един герой му виждаш света, дори с две явявания. И това е много готино, защото някои герои, които са заявени само тук през театралното изкуство, те могат много повече да извънят, нали, да ги представим какво те представляват. А най-това, което ми хареса в този роман и което ме запали, което мисля, че е смислено, нали, от големите му теми на този роман, е емигрантският момент. И това страшно много ми харесва в този роман. Надеждата му, че светъл шанс и светъл живот ще има в Германия, тя катастрофира и всъщност намира голямата емиграция вътре в себе си, преоткривайки себе си и намирайки същинското си поприще. Нашия разказ не е толкова линеен. Има постоянно прехождане в минало, настояще, бъдеще. Спектакълът е съвместна продукция между Габровския театър и Сдружение Суматоха, създадено от младите актьори, завършили класа на Ивайло Христов, випуск 2021. Не съм живял през това време и няма как да знам, колкото и да съм чел за това, няма как да знам точно как е било през това време, но и не мисля, че толкова много си е отишло някакси от нашата страна. На мен ми е изключително интересно това, че когато искаш да чуеш Beatles, се криеш и наистина е изключително удоволствие да слушаш Beatles, например. Тогава е било много по-сладко да си извън забраненото, докато сега няма забранено, в крайна сметка. Не можем да усетим истинските удоволствия, които тогава мисля, че хората са могли. Въпреки живота, всичко е любов е спектакъл за младежките мечти и илюзиите, за приятелствата и предателствата, за болезненото преследване на успеха през лишенията и присъдата да бъдеш чужд на общността, към която се стремиш. Концептуалната идея се допълва по оригинален начин с музикалната линия в постановката. Опитах да хвана идеята, модуса на това движение, на тази експлозия на масовата гениалност, която се появява края на 60-те, началото на 70-те години. И преди всичко да използвам този малко по-психеделичен уклон, който присъства изключително много в текста на Виктор Пасков. Сценографското решение на постановката също е провокация към зрителите, които вместо в салона са на сцената. Това е изключителна сценография, която си давам сметка, че би било прекрасно, когато ходим да пътуваме, че тя всеки път ще се мени. Спектакъл винаги ще бъде различен, защото примерно тук има един балкон, някъде има два, има ложи. Автори на сценографията и костюмите са Даниела Николчова и Наталия Андреева, а спектакълът се осъществява по програма Дебюти на Национален фонд култура. Книгата «България и Македония» от Александър Башмаков излезе за първи път на български език 118 години след първото издаване в Русия. Това е поредната находка на фондация Балкански културен форум, която издаде поредица исторически книги, повече от Владислав Севов. Здравей, Влади! Не съм сигурен тази книга дали добре ще се приеме в днешната държава Македония. Здравейте! Никой не е сигурен дали добре ще се приеме в днешната държава Република Северна Македония, но тя така или иначе представя един поглед, вероятно достоверен, който отразява
ситуацията от края на 19 век, както пише самият автор. В основата на тази книга са негови кореспонденции, напечатани във вестник Санкт-Петербургски ведомости през лятото на 1899 година при неговото пътешествие в България и Македония. Това всъщност е 16-та поредна книга от издадена от Фондация Балкански културен форум. Много от изданията са свързани с Пловдив, но пък са посветени въобще на проблемите на формирането на българското народностно самосъзнание, на нацията. Затова сега се обръщам към инженер Любозар Фратев, председател на фондацията, общественик, бизнесмен и издател на тези книги. Здравейте! Здравейте! Кой е Александър Башмаков и какво го свързва с България и Южното славянство? Александър Башмаков, автора на тази книга, е юрист, кандидат на юридическите науки, но същевременно етнограф, издател, писател, публицист, виден деятел на славянското движение. Закърмен е с идеите на панславянството от дядо си, баща си. Иначе е потомствен дворянин. Не случайно той книгите си пише с псевдонима Вещия лек, за да даде връзката към неговото потекло от древните руски князе и царе Рюрики Олег, а по майчина линия е потомък на Суворов. Представете го като първия директор на Народната библиотека. Да, да. Той учи в Санкт-Петербургския университет, държавен университет, завършва в Новороссийски императорски университет, завършва право с кандидатска степен. И веднага след завършването си, 1881 година, идва в България и е назначен в дирекцията по правосъдие на една година след това го назначават. Веднага след учредяването на Пловдивската библиотека и музей, го назначават за първи директор на Пловдивската библиотека. В предговора на книгата пише доста за личността му, но ако се спрем на книгата Пътепис, етнографско изследване или полемика по македонския въпрос, коя всъщност взима превес? Като литературна форма е Пътепис. Но от научна гледна точка това е едно много сериозно орографско, етнографско изследване. В политически аспект това е анализ, задълбочен анализ на обстановката, тогавашната обстановка в поробена Македония и отношенията на съседните страни, княжество България, Сърбия, Гърция и даже Русия. И той най-вече поставя ударението върху Русия, защото руската външна политика на сдържане на македонското въстание влиза в противоречие с това, което той вижда, това, което той чувства. И не случайно той влиза в конфликт с външния министър граф Ландсдорф, където е на служба. И е принуден даже да напусне външното министерство, защото не приема политиката на руски дипломатия спрямо Македония. Както казах на картината, книгата от края на 19 век, дава ли тя нови научни знания и съдържа ли прозрения за развитието на поставените в нея въпроси? Да, разбира се. Книгата има много ценни неща по отношение на етнографията. Той много добре описа какви носи се, как се носят хората и каза буквално, че това, което те се обличат, много прилича на родопските българи в околностите на Филипопол. С тази разлика, че не носят кожени шапки, а слагат фес, обвит с бяла кърпа, подобно на чалма. Също така по отношение на езика. Той е удивен от лекотата, с която се разбира с хората, с които там се срещат. Тъй като самия той владее добре български. Той говори много добре български език, да. Той още като студент в Одеса другарува с български студенти, в това число и Леко Константинов е по това време там негов приятел. Той владее български литературен език и се очудва, че с хората, с които разговаря, казва се едно, че съм в Горна Оряховица, в Търново или в Калофер.
по същия начин общуваме с хората. Това са такива открития. Не говоря даже за ценните му собственоръчно направени фотографии с един от първите фабрично направени фотоапарати, които ние се опитахме да извадим колкото може повече информация от тях. Така че изключително ценни неща и най-вече изводи и препоръки има в тази книга. Изводи и препоръки, които предполагам, макар и сами да пишат издателите, че не свързват при издаването на тази книга с конюнктурни обстоятелства, със сигурност нещо, което може да послужи и в настоящите балкански полемики. Благодаря ти, Влади. Изключително интересно. Аз ще чета с голям раз, макар че Башмаков ми е познат и много се надявам такива книги да бъдат издавани и в днешна Северна Македония. Това наистина ще обогати общата култура на всички ни, както и още всички хора, които се занимават с тази безнадежна, по-моему, тема. Благодаря ти за интересния разговор. А това беше от нас за днес. Цялото предаване или част от него знаете къде да го гледате. Сайта на Българската национална телевизия BNTBG или на страницата ни във Facebook. А гледайте ни утре, имаме изключително интересни теми, първото от която е свързана с съдбата на Театър София, предстоящия ремонт. Ще ни гостува господин Борис Бонев от Спаси София, който вече, знаете, така има акции свързани с ремонта и съмнения относно неговата прозрачност. Но всичко това утре, започваме в 11.